Ще ви представя артистичен апартамент в студентски град с дневна от 25 квадрата и леко задигане от 60 см. Това тук е обособено за самата кухня, като сами виждате каква е височината на помещението. Тук е всекидневната, като с кухнята представлява обща площ от 25 квадратни метра. Пренасяме се в спалнята или дрешника, т.е. който както иска може да си го обособи, а да стане по един артистичен начин. Това тук е предвидено за спалня и е 9 квадратни метра. Има излаз на тераска или зелена площ, която също така може да бъде закупена допълнително. Влизаме в коридора, който води до банята, баня с тоалетна, като тук имаме една специфична ниша, която може да се използва за дрешник или нещо друго такова. Това е банята, като смятам, че е идеалният размер за такъв тип жилища от 72 квадратни метра. В момента сградата е на Акт 15, като се предлага на шпакловка и замазка.